съм в Букурещи, го боля отново, поне аз се натоварих, защото ни отмениха полета с 2 часа. Тоест няма да летим в 2, ще летим в 4, няма да кацнем в 9, ще кацнем в 11. 10. Тоест 10, 11 година, 10 и 15, докато си взем нещата, ще стане 11. Тоест трябва да прехвърля, защото сме си взели, рентнали сме с кола за целия месец, тая кола трябва да сменя в момента с друга кола, защото фирмата е, не може да ни я достави в 9, в 11 часа. Та трябва да се обърна към друга компания, отделни глупости. И големия проблем е, че може би няма да може да се тренира, защото от Абу Даби до, защото ние казваме в Абу Даби, от Абу Даби до Дубай е 1 час път с кола, 12 часа сме в Дубай. Това означава единствения начин е да тренираме 12 по нощ. Ще ви. Може и да се направя. Ще ви. Те, че за сега той. Сега видим какво става с полета, защото иска да ме набутат с още пари за колата. Сега трябва да се разправим. Демек остава 8 хиляди, той е голяма математика в момента. Не нужна. Още един час горе, още се отказвам. Ой. Мозде. Най-накрая. След 2 часа се късни, най-накрая. Значи пресигнем 10 часа вечерта. Вземем колата и директно тя бе в залата. Час и половина. Тоест сме в залата от 12 полунощ. Ще тренираме до 2, ще легнем и заспим в 4 и ще се събудим в 9 за кардио. Живота е прекрасна. Най-накрая пристигнахме. Часа е 10.43, 11 без 15. Първо впечатлението кое-що. За карта за мегабайти искат 200 лева за 50 гигабайта за целия месец, което е много скъпо. И не си взехме, сега ще видим дали ще намерим нещо по-изгодно от това, защото това не е много скъпо за мегабайти. Пък доколко знам, тук Дубай трябва да е по-ефтино към тези неща, защото хора на първат най-хубав интернет, на всяка има интернет. Като само чака един час път до Дубай в момента с кола. Ако се намерим кола, да. Ако се намерим кола, да. Защото трябва да вземем 9 в момента 11. И дали ще начакат, не знаем. Сега ще разберем. Ще може да стане много интересно. Волка, проблем. Сетих. Волка, апдейт. На летището в Абу Даби сме. Взял съм си някаква салата да ям, с пилешко. Проблема е друг. Същинския проблем. Нямам кредитна карта, с която да вземем рентата на колата. Да вземем колата си, демек. В момента трябва да фаним автобус до Дубай, който ще разведе за час и половина. Ще пристигнем в 1 часа сутринта в Дубай. Очаква се доста забавна вечер, нямаме интернет, понеже не стигнахме карти и само ще се надяваме да можем да се преверим в Airbnb и да приключи деня, защото на мен лично ми дойде в повече.
Общо взето. Ама е, от Дубай сме. Дубай сме. ID? I have ID. Yeah, you can buy the shops, you can go. Чапай, сега ме стори, чапай. Доживяхме. Коста! Опито! Кога ще съм малка? Два! Еша. Няма ли ще пак на живи, здрави, гладни. Какво да беше да се преверем в 11, да отидем да тренираме, да таковаме. Майко. Не се преверем. Много неща не минаха по план. Не, никога не минава. Общо от самото начало, брат. Така че, ами вижте тук сме и сега сме интенсивизирани. Ох, коса YouTube, пак сме тук. Вече сме в апартамента. Зорите камерата, покажеш коста тук. Горе-долу. Най-важното, че имаме тематик. Общо взето имаме абсолютно всичко, което ни трябва. Имаме микроволнова, имаме всичко. От към храна, от към такива неща. В момента чакам доставка на храна в 2 часа и 40 минути сутринта. 3 часа ще ни доставят храна. Понеже за утре трябва да съм, както трябва да се режима. Единствено проблем в момента, че нямаме още prepaid SIM карти. Трябва да намерим 10-7, това ще стане утре пак, защото вече е много късно и днеска не тренирахме, obviously, защото изкочиха просто много по-нове странични неща, които... Да, нямаме кола в момента, ще трябва да решим и този проблем. Надяваме се много лучше утре. Но като сега сме най-накрая тук, в някаква готина част на Дубай сме, няма толкова много хора, които е хубаво, защото тя знам, когато сме мога отим до главния град, защото сме сме малко по-страни в града. Реално пак сме в Дубай, просто сме малко по-страничен квартал, на 15 минути от центъра сме. Станали сме много рано, днеска станали сме в 7 часа, 7-8 и сме пътували цял ден, отмениха ни полета за 2 часа, имаше забавяне за 2 часа. Съответно, ме затръгнем в 4 да пристигнем в 9, ние тръгнахме в 10, в 4, пристигнахме в 9.30, 10 нещо такова. Малко на забави това, ама ние проблем. Единственият по-такъв проблем е с колата, която ние дадоха, но това ще се оправи. Надявам се следващите дни, просто момента. Това е стресът, когато си културист, в смисъл специално при мен е такива неща малко или много ми въздействат, защото искам нещо да е както си трябва наредено и като се случат някакви такива неща, които са странични фактори, не мога да направиш нещо по въпроса, аз се пробвам, нали, но трябва едно време за адаптация, което е по принцип няколко дена. Като цяло пълно за тази вечер няма абсолютно никакъв, ваша попачка малко на лаптопа, трябва да хапна още един път. И ще сляза додолу най-вероятно да разбера къде е тая фитнес зала, къде е този басейн, защото имаме фитнес зала, тук имаме и басейн, които не ги видях и ми е интересно да ги намеря и да ги видя. За да мога да се направя утре сутрешното кардио. В момента това ми е в акъла. Не съм и за от режим днеска, реално ядох една салата с едно пилешко. Ядох по ден, който трябва да тренирам, не тренирах. Малко повече храна, но в момента сме далеч от състоянието, формата ми е още... да ги спреварва даже дните, така че затова и нещо се притеснявам. Просто това много стрес днеска, така че малко повече храна ми въздейства по-добре, отколкото да ме влуши в този случай. Да, това е за днеска, това е за тази вечер. Трябва да изчакаме храната да дойде, да хапнем и след това обаче малко и лягаме, защото утре ще е дълъг ден, имаме да вършим много неща. И така, всъщност този клип ще е някой ден в едно, така че може би някой пътуваме, който е този ден и следващия ден, т.е. утре. Тъй, че какво правим днеска и утре същата работа.